Не. Ти може да направиш. Опитай. Първо ти. Как го гонаха на вълк? А той се правеше на болен. Беше си подбил така, нали Жони? Вие? Вълка беше си подбил така с ръката, след едно е болен, като се присламча. Кой? Вълка? Да, Ами те го изгониха. Вълка, оня. Истинския вълк, тето го видяхме. Но те като го видяха, че се приближава, го изгониха. Има кружка, няма кружка. Има кружка. Има водичка.